Отново здравейте, драги зрители. По време на втората част темата ни ще бъде свързана с едно, казват го, престъплението на века в Турция. От което в превод думите и написаното от. Водещи турски журналисти, коментатори, политолози, лекари, експерти, съвсем не случайни хора, техните думи са, от това, което стана, кръвта замръзва в жилите и косите ни се изправят, потресени сме. Става дума за организирана престъпна група, наречена здравна или лекарска мафия в Турция, в системата на турското, прехваленото и у нас, и къде ли не, лъскава витрина на турското здравеопазване. Мафията, лекарската, Наброява повече от 50 души. За сега са разкрити 47, 22, му от тях са с нарка задържане под стража, арест и обвинителен акт от близо 500 страници. Но историята, драги зрители, аз се знам от едно случайно появило се заглавие преди 3 три месеца и половина, на което не обърна внимание, защото престъпността в Турция вече до тука ми е дошла. Всеки ден да чета за убити, изнасилени жени, деца и така нататък и така нататък. За което последните две-три предавания бяха пълни с такива събития. Над които, като майка за крилница, стои баба Емине, главната акушерка и майка на децата и нейната осиновена духовно дъщеря сегашната министърка Гъкташ. Та, лекарите от тази мафия, повечето от тях гинеколози в съучастие с служители от спешния телефон 112 и служители на бърза помощ убеждават родителите на кърмачета да прехвърлят своите рожби в... Станаха вече 10 но може да и са и повече, частни болници в Истанбул и в Чорло, тук в Тракия, до нашата граница, където имало блестящи специалисти, най-модерни условия за отглеждане на техните рожби и ако са наложи някакво лечение, И наивните родители за услугата плащат на посредниците, които ги уведомяват за предоставената екстра за техните кърмачета, доверяват се и дават разрешение новородените им деца да бъдат преместени в тези, подчертавам, за сега само 10 частни болници, където е имало най-добрите в света за отглеждане и спасяване на кърмачетата. Оказва се, че мафията предоставя условия, които не само, че не отговарят на съвременните изисквания, но причиняват зарази, болести и смърт. И ако смъртта закъснее, лекарите нареждат на медицинските сестри от групата, на които главно са поверени бебетата на грижите на медицински сестри, а не на експерти, лекари, професионалисти. Освен това, те шантажират родителите с искания за нови парични дотации за осигуряване на някакви вълшебни лекарства, които са необходими за техните бебета и в същото време, няма да повярвате, изписаните. Болницата лекарства, те ги изнасят извън стените на болниците и намират начин да ги пласират на 3, 4, 5 пъти по-високи цени в други лечебни заведения. Особено такива лекарства, които са по-дефицитни. Какво да ви разказвам за тази страхотия, драги зрители? Оказва се, че една от тези болници, може би мина е, видеото, които са запечатани, но благодаря точно така, виждате, надписите бомбастични, щастливи бебета, е, майки. Абе на рекламата и пропагандата нямат равни нашите съседи. Оказва се, че те са вече затворени, запечатани и идват посетители, наивни, привлечени от огромната реклама, лъскава, и ги връщат, защото всичко е заключено и персонала е напуснал болницата. Една от тях е собственост на бившия министр на здравеопазването на Ердоган, негово творение и негов фаворит до преди две години, Нези Ново. И мисля, че неговата болница беше тук в Чорло. След него дойде Фахретин Коджа, за когото много съм ви говорил как. Уж неочаквано беше изхвърлен уволнен по-собствено желание. За него съм ви говорил много. Дойде друг екземпляр. До сегашния директор на областното управление или здравна дирекция на Истанбул, с ранг на Министерство областна дирекция. Не нищо ово. който сега прави неистови опити да се оправдава и да отхвърля своята вина и пряка отговорност. Да, благодаря. Ето го. Той е министър на два месеца. Но пет години, драги зрители, е бил ръководител на областната здравна дирекция. Всичко е ставало пред очите му, защото преди 19 месеца година и седем месеца е подаден първия сериозен сигнал за тия престъпления на мафията. Журналистът, сега няма къде да търся името му, много добре го помня като автор и на тия публикации, за които ви казах преди три месеца. Мина ми така, ама не му обърна внимание. Масова смърт на бебета. Тук някъде от покритията видяхте и една жена с червена блуза ли беше, или якия сако, това е Зелиха Аксаз Шахбаз, която е заместник генерален председател на Народно-републиканската партия и министър на здравеопазването в Сянка, на Розгил който е възмутен до дъното на душата си, е Кел Файда от това, че е възмутен, за връзките на политическия елит, които стигат чак до президента Ердоган и до неговия нов министър, за престъпните връзки. Тъй като всичко опира до пари. Подобно на нашата здравна каса, на болнични патеки, е и тази евакуация с бърза помощ на новородените в частните болници, където били прекрасни условия, се плащат пари на болниците. От тяхната Национална здравно осигурителна каса. Видеокадрите, които видяхте, драги зрители, размазаните на това бебенце, това са кадри пред смъртна агония. Не е някакво е, възстановка. Оригинален запис И за същото бебенце, което умираше на кадрите, които видяхте, е изготвен смъртен акт, престъпен, епикриза. Благодаря. Ето точно. Това е ръководителя на мафията. А болницата, която издава смъртния акт за същото бебенце, Абсолютно с невярно съдържание, пише причини за смъртта, естествена смърт. И така нататък, и така нататък. Какво още да ви добавя? Само едно изречение минаваме на други моменти от същата тема. Искането за оставка на този министр, на Оло, заел поста само преди два месеца и нещо. Тъй като, пак ви повтарям, той е бил ръководител на областната здравна дирекция по здравеопазването в Истанбул. И всичко е ставало пред очите му при пълно мълчание да се прикрият нещата. Добре, че бяха опозиционните журналисти, които разкриха тая. Престъпна афера на режима на Ердоган. Къде е, питам, онази кукла клоун, намазаната с лице с помади и кремове, министърката Гьокташ, която, аз ви казах, драги зрители, тя търси поводи, да, благодаря, благодаря, да се развява в устата до Сенегал, загрижена за децата на Африка, до Монголия, по същата причина, Нью-Йорк, общото събрание на ОНЕ, където представяше на прес-конференция гениалните проекти и планове за защита на турската жена, семейството и на децата. А тук е виждаме, не се напътува, отнесе си задните части в Бразилия на срещата на Г-20 на някакъв комитет подкрепа на жените и децата по света. И тази с лъщащия нос, блестящото лице от мазни кремове, надълго и на широко получи правото да, да се изкаже, и занимава слушателите и те наивно вярват и цъкат и викат, бре, какъв екшен план за действие се прилагал в момента и не мога да не се стърка да ви кажа за фантасмагориите, нейните и на баба Емине, защото всичко става под нейно ръководство. Г-20 срещи и така нататък. Палестина, децата, Израел, геноцида. Това беше на 11 и 12 октомври. Преди 10 дни. Ние имаме, казва манекенката министър, обща отговорност да осигурим да създадем условия за равно и пълноценно участие на жените в економическия, социалния и политическия живот. И следват хвалби как под гениалното ръководство на президента Ердоган и неговата съпруга изпълняват десетки проекти, инициативи в подкрепа на тази тема. Като в основата на всички инициативи е заложен принципна, принципа силна и независима жена, Плотено семейство, силно и здраво общество, който е заложен този принцип в визията на великолепния век на Ердоган, векът на Турция. Като министерство, тя споделя, че са подготвили стратегически план, проект, и план за действие, пътна карта, ама вече като чуя пътна карта, знам, че е поредната пропагандна заблуда. Пътна карта, която ще... и които, тия всички а, принципи и програми, които ще гарантират пълно равенство с мъжа и равни възможности за проява в економик, економиката, културата и така нататък. Съфър толеранс, нулев толеранс, спрямо насилието срещу жени. Това било залегнало в... Сега и за първ път го то станаха десетки планови проекти и пътни карти. Четвъртия национален план на Турция за действие през периода 2021-2025, който се изпълнява в момента. Сега подготвяме проект за изследване, влиянието. Чуйте, драги зрители, ама смял съм се от сърце. За влиянието на климатичните промени върху психиката и поведението на турската жена. В тази връзка набързо, благодаря на режисьора, драги звезди, в момента в Турция се разиграва политическо тото 6 от 17. Не 6 от 49, а 6 от 17. Шесте. Това са нарочените да бъдат изхвърлени министри. Провинили се по един или по друг начин. А тон даде, благодаря, тон даде самия президент Ердоган в самолета на връщане от посещението в Сърбия пред журналисти, където каза, че партията се нуждае от е, оздравяване, обновяване, което може да засегне дори и заместник, генералните председатели на партията, както и някои министри за което, казва Ердоган, ние изготвяме система за контрол, оценка и когато му дойде момента по наша преценка, т.е. по моя, някои министри може да се разделят с своите кабинети. Така, едва-едва ходи, тук тия му се слагат, еги министрите, от тях 4 плюс 2 са нарочени. Това е Абдул Кадир Салви, известен журналист от Вестник Юриет, който споделя, че едва ли Ердоган ще предприеме ударни хаотични действия с подмяна на министрите преди, чуйте добре, планирания за пролета. Задръжте малко. Задръжте малко. Ето е хубавицата и другия осиновен Мурачо Корумчо. Провалилия се кандидат кмет на Истанбул. Любимеца на мадам Емине. Разбира се, товато каже тя и Ердоган го приема. Ей го, той е отново се качи на Ей го бе, министъра виновен за смъртта на десетки, десетки бебета кърмачета. Погледнете и интериора на заседанието на правителството. Ами това, което е в средата, на мен ми прилича на ковчег. Събрали са се на опело, оплакване около този ковчег, който стои вече 5, 6, 7 години. Абе няма ли кой да им каже, че това, което лежи в средата, не е подходящо? Кои са четиримата спрягани? Различните телевизии, коментатори, вестници имат своите залагания в политическото тото. Но е 4 плюс 2 от 17. 17 това е общо в състава на Министерския съвет. Ресорните министри четиримата. Юсуф Текин. Тук категорично искам да опровергая турските колеги, които залагат, че той ще бъде един от уволнените. Министра на образованието. Нищо подобно. Той е най послушният най удобният и най полезният на Ердоган до сега в Министерството. Благодаря. Той скандализира, драги зрители, в парламента в отговор на обвиненията, че вкарва радикалния ислям в държавното образование, заяви, че, благодаря, че той ме подписан, 10 протокола е подписал с, за сътрудничество, с религиозните секти, между които и Исмаил Ага на погребението на водача, на когато миналата година лично отиде Ердоган да му носи ковчега и религиозните общности. Те били част от неправителствените организации на гражданското общество. Няма повече да ви говоря, защото много имам да ви говоря, драги зрители. Не сменяем остат. Гарантирано четирима. Напълно съм съгласен. Те няма да бъдат пипнати. Министър на отбраната Яшар Гюлер, Министър на външните работи Хакан Фидан, Министър на финансите Мехмед Чимшек. А видяхте ли там, не, не обърна внимание, покритието Баба е мине. Как в присъствието на министра на земеделието и горите, който е напълно провален министър, защото турското земеделие и животновъздуш са в незапомнен батак. нямахме време през лято да ви покажа, никога не късно, какви за първи път виждам такива протести на земеделците в Турция. Стотици трактори тръгнаха на по, да блокират пътища, хвърляха по земята дини, пъпеши, червени чушки. Е няма как. Ще намерим повод и друг да продължим. Точно продължава да видим кой ще познае, ще спечели шесторката. С това ви казвам лека нощ, приятна вечер. Бодра и здрава седмица до другия понеделник.